Благодаря, госпожо Председател. Господин Атанасов, какво е усещането на първо гласуване вашите коалиционни партньори да ви покажат, че за нищо не ставате и може да бъдете председател на комисия само ако те гласуват? Какво е усещането да ви го демонстрират това пред всички? Така, понеже вие сте тежък, как да кажа, експерт, противник на модела ГЕРБ, ДПС. Какво е усещането да ви демонстрират тук, че всъщност сте пионка в техните ръце? И още нещо, господин Петков, вас виняваше сутринта. Какво е усещането да правите комисия след 17 август, при положение, че на 16 август са застрели Алексей Петров и вие вече не сте можели да си говорите с министъра? Така какво е усещането да правите тази комисия сега, господин Петков? След 17 август, да го кажа ли 4 пъти като вас в едно интервю, след 17 август, когато на 16 Алексей Петров беше застрелен и сглобкаджията вече не можеше да влияе в МВР и вие някак си останахте без ръчички там. Имате думата, господин Атанасов, за лично обяснение. Първо се възползвам от възможността, че съм на трибуната, да благодаря на тези народни представители, които ми гласуваха доверие и обещавам, че ще бъда обективен в работата си. Вземам лично обяснение, защото тук преждеговорившите ли тръгнаха в един тон и по някаква случайност днеска нося една книга тук и препоръчвам да я прочетете. Тя ще бъде много полезна. Нарича се Троловете на Путин. И преди малко два от троловите бяха на трибуната. Благодаря ви. Имате думата за лично обяснение, господин Йорданов. Да, лично обяснение. Защото генерал Атанасов, който е станал генерал, докато е не по заслуги, а това, че е бил във властта. Разбира се, по заслуги във властта, намекна, че съм руски трол. Искам да излезе тук на трибуната в лично обяснение и да посочи един път в тая зала, когато съм гласувал нещо в полза на Русия. Един път. И излезте и посочете, иначе сте жалък малък лъжец. Изберете се едно от двете.